И ние се събирахме там и се опитваме по някакъв начин, още не знаехме езика, да превеждаме и да правим служение. Това беше първата българска църква в целия Роттердам. От нея друга църква в по-напред нямаше. Това беше организацията, нейната организация, за да може да привлече хората да дойдат. Но ето, както и преди малко казах, дявола не спи. Той търси да ограби, търси да открадне, търси да погуби. Ако днес е тук сестра Добрина, тя е тук поради Божията милост. Има ли който да е безгрешен тук? Нека да стигне ръката. Аз не съм. Ама обичаме ли правдата? Да, обичаме ли правдата? Защото тя е заложена вътре в сърцата ни. Тя е заложена чрез Исус в сърцето да живее. Ако чувстваш, че сърцето ти топти днеска, значи трябва да благодарим на Господ Бог Исус, защото Той го кара да топти. Защо? Поради нашата незаслужена милост. Тази милост, която не сме заслужили. Нека другото тя ще каже на себе си. Аз ще разкажа моето свидетелство накратко. Вярвам, че е важно. Тая вечер уж взех да снимам песните сам. Много ми харесаха, бяха много помазани. Аз в принцип не обичам да пея така. Обичам обаче много да завися. Хората като пеят, нещо почва да ми се прозява и да се спи, значи духа на Бога не е тук. И да, обичам да си пея така вкъщи сама, обаче няма публика, няма никой. В смисъл не обичам да се доказвам пред някой. Натура съм много срамежлив човек. Винаги се крия така някъде отзади. И говоря само пред хора в тези минути. И обаче какво стана, като слушам тези песни? Аз не пея така на всяко събрание, не се чувствам свободна да стигам така ръцете и нещо. Даже нямаше да тръгна и да играя тук. Честно ви казвам. Викам, Господи, какво става, обаче викам, сега ако стана да играя, викам срамот сама. Така викам, че сега да стигам ръката, обаче отвътре много ми играе шляга. И викам, тук е духа на Бога. Просто аз го усетих. И уж тръгнах от едни песни. После дайде да правя малко трикове. И стана ми интересно това, което брат Ердинч каза. То после ми стана още по-интересно. Накрая той каза свидетелства, и аз викам, ще направя една поредица. Защото напоследък не чувам много искрени свидетелства. Всяко хора да ги познавам. И още че ли се опитва да се отказват. Правят с някаква цел. Не искрено това свидетелство. И аз ще ви разкажа моето свидетелство, защото от вас не го знаят. Аз боледувам от уши, откакто съм се родила. В смисъл, родих съм на болно здрава. 3 кг и 800 беби съм била. Много здрава, много хубаво бебе. И обаче майка ми баба ми, моята майка е била на 17. И баба ми се е карала с нея, защото дай аз не искам да бе. От днешния вече са имали малко граси. Майка ми не е била желана в семейство. Тя е била така като мен и тая боя. Малко по-светла от мен. Обаче баба ми е била бяла с зелени очи, руса коса, много красива жена. Майка ми е била по-светла, така също е била много красива, с пъстени очи, с бяла коса. Но баба ми искала тя да бъде много бяла, като сняг, може би така като си бела. Нали знаете, че там той е пример. Майка ми е била и така нещо като теб, баба ми е била така нещо като си бела. Двете са имали много драски. Не са се искали. И майката дърпала, дай ще я къпя, бабата викала, аз ще я къпя, майка ми вика, аз се родих, бабата викала, от моя син. И взели да ме къпят да правят някакви традиции, де са сол, де са яйца, де са пресни млека, знаете как ги правят тя. И като са ме къпали, едната ме къпала, после другата казала, не е добре изкъпана, пръсно се оставила. От тук не си я търкала, така не си я направила. И се ми вкарали вода в ушите. Напълно здраво, красиво бебе. Бих казал уникално бебе. Но снимки на много съм сладка наистина, обаче за жалост след това изкъпване,
аз се разболявам, те ми вкарват много вода в ушите, може би да е била водата и солена дори. Представете си едно малко бебе, новородено на 1-2 дена, 3 и сол да ти влезе в ушите и вода. И съм почнала много да плача, карат ме на лекари и оттам става едно възпаление на ушите, обаче те не са разбирали политите, защо плачат. Селски жени и двете. Не са знаели, деца казва, едната не е знаела да пише, другата е прекъснала образование и съм пострадала. Разбира до последствие от вече многото плаче ме карат на лекар и оттам лекарът като ме преглеждал, пипнал леко и така от ушите и аз съм направила нещо и той доктора погледнал там ушите и каза, детето има някакво възпаление, гной тече, ама вие какви жени сте, не виждате ли тук, детето има гной. Това ми го разказва последствие вече моята майка, баща ми, така. И оттам вече започват моите мъки. От един месец нататък бебе започвам да влизам в болници. Представете се от едномесечно бебе до 18 годишна, няма 18, аз съм била в болници. И съм видяла много лекарства, много антибиотици, много мъки, много страдания, много инжекции, много пеницилина. Ако не знаете тия болници, много е болезнено. Много боли. Направо като се набият тези инжекции в кръчета, малките кръчета, това са нека тия двете бебета, дето тук ходят. Съм почвала да хапя и да щипя и да пищя в цялата болница. И поискали са лекарите да им направят операция, обаче баща ми ни е дал, казал, не си давам бебето. И вече като съм станала на 16, нали малко прескачам, не разказвам всичко, защото е много дълго, представите, сега съм на 42, да разкажа целия живот. И вече като съм била на 16, аз съм започнала да пожълтявам, нали така, да не се храня, като се връщам от училище, да искам да спя, да се крия, да спя, не говоря, не ям, спя. И майка ми, втора майка, нали, една скоба само ще отворя, баща ми и първата майка се разделят, понеже не успяват да заживеят баба ми, която нали, постоянно се е дразнила с тях. И той се жени нали, втори път за една друга жена. Благодаря на Бог, тя много ме опише, тя беше втора майка, не можеше да има деца, но тя ме отгледа, тя ме направи човека, който съм в момента. Даде ми много добро възпитание. И фактически тя забелязва тази втора жена, че аз не съм добре. И казала на баща ми, това дете не е добре нещо, не че аз преди бях добре. Една седмица вкъщи и един месец за болницата. Въобще се чудя как съм завършила това училище. Постоянно бях в болници, учих задочно и в къщи и така нататък. И вика на баща ми един ден, това дете нещо не е добре, много жълта, тя не ще да еде, тя вика само спи, не приказва. Пък по принцип аз съм много приказна. И постоянно на енергия така търча насам натам, даже ми казват и вкъщи и преди съм го казали, няма ли да мъкнеш малко или да седиш? И тя забелязва тая горе на разлика и ми каже, добре, но ставай, мамо, да ходим на доктор. И отиваме на доктор и те ме приглеждат, знаете, имаме такива микроскопи и тогава вече бяха излезали тези модерните телескопи или микроскоп, какво е, с телевизорчи. И аз не гледам, защото ми е много гадно. Да видя там, какво ти има в ухото. То направо на телевизора канала ти показва. Много е грозно. И доктора като снима така и на телевизора гледат и доктора вика ми, виж сега тук какво става, тъй става, викам, тя е много зле детето, вика, тя е в последен стадий, вика, на отите с медика. И майка ми вика, какво е това, какво става тук? Тя почна веднага да крещи. Много му обича тая жена, тая втората ми майка. И доктора вика, изкарайте малко навънка. И с баща ми вътре те гледат така. Аз обаче съм любопитна, аз да чуя там на вратата, отворих леко, уж се говорят, аз чух всичко. Доктора каза, тя е в последен стадий на отите с медия. Това означава, вика, че гноите, вика, е навляза много в нейните от ухото, от някакви вътрешни канали и в мозъка е започнало да влиза. Тая гной. Затова, вика, тя така, нали, спи. И доктора казал, вие много сте закъсняли, трябвало да дойдете малко по-рано, защото, вика, аз оперирах моя син.
И той се беше разболял, вика, от тая болест, той е бил на 3 годинки. Доктор оперира собственото си дете на 3 годинки и умира на масата. И аз, като го разбрах това нещо, и той каза, аз вика, мога да оперирам, обаче аз не давам никаква гаранция, тя е в Божиите ръце. А доктора беше православен вярващ, както и аз се кръстя. И баща ми вика, докторе, ще ти дам пари, ще купя чанти и сега отивам до магазина, направи каквото можеш. Доктора вика, Митко няма да стане. Трябваше, вика, да идвате постоянно на контролен преглед. Това вика, че гонител, вика, не е излизал навънка, защото трябва да излиза навън, вика. Тя има една тръба, вика, която се обърнала навътре. И тая тръба, вика, избутва, вика, цялата гной, вика, вътре в мозъка. А там, вика, аз не давам гаранция, ако и бръкна, вика, нещо там, някой нерв мога да засегне, умира на масата. Сина ми, вика, умря. Ако, вика, не умре на масата, ще бъде или инвалид, или нещо там ще има засегнато в лицето и така нататък. И аз чух всичко това. И доктора настоява на майка или на баща ми, защото почнаха много да плачат, каза, добре, давайте и сега, нали, веднага бързо преглед, и бяха тичат, аз какво става тук, взеха на кантар, такива алергични реакции, микроскоп, рентген, сутринта викат операция. И аз сега какво да прави вечерта в болницата, всички с богун там, деца, мъже, жени. Викаме, извиняйте, нали, оня един, ако се поскарахме, като си играхме, простете ми, нали, нещо, ако стане, те като няма да стане нищо, ти ще се бориш операцията, пак ще играем. Както се взех и прошка и от по-възрастните, защото много ги дразних. Бях много палала, вярвайте ми. И вече на сутринта ме приготвиха действително за операция, която аз абсолютно не исках и ме беше много страх. Това, което направиха, беше, че ми обръснаха тая половина от главата. Аз имах много гъста, много дълга коса. Те ми обръснаха, аз ми беше повече за косата. Косата! Нали така пище. Една санитарка, докато ме карат към операционната, така съм ми ритнала, такъв страх, че тя излиза в отпуска 2 седмици. Много здрава бях. Не искам в операционната, просто ме е страх, не. И чак ме влачат, вече те се принудиха докторите даже да ме завържат. Завързаха ми ръце и крака, защото много бойна. И накрая вече като ме сложиха на масата, аз така се бях изпотила от борба. Не мога да ме оборя. 3 доктора, 2 сестри, една санитарка вкъщи. И накрая само като ми вързаха ръцете и ще ми пускат пойка така. Моля ви се, пуснете ми едната ръка, тая ръка. Да се я сложа на сърцето, викам, трябва да се помоля. Защото аз много обичах Бог още от малка. И започна да се моля, сложих се ръка на сърцето и казах, Господи, аз знам, че ти съществуваш. И моля се да не ме вземеш, това беше моята молитва, защото вика, майка и баща ми имат само едно дете. И ако ти ме вземеш, те ще плачат много. Другото, което викам, знам, че много не слушам, обаче обещавам, ще почвам да слушам. И бях казал на Бог, че съм влюбена в един младеж, искам да се оженя и да имам деца, за това да ми даде живота. И му бях обещала, че ако той ми остави моя живот, аз ще направя всичко, което поиска. Може да не вярвате, обаче нямах кой знае какво. Бяхме малко в затруднено положение, баща ми не беше на работа, майка ми, поради други причини. И бях обещала на Бог да му дам тетрадките си, дрехите си, чантата си, въобще викам, Господи, обувките ти дам, всичко само моля се, викам, да не умирам. Всичко ще дам. Операцията мина 3 часа и половина беше, обаче аз бях в кома. Чакаха да се събуди. 23 часа отгоре. След опойката. Не мога да се събудя 23 часа. И аз съм на легло, нали, след събуждането ми как става, моята майка започва да плаче и да ме тресе. Това съм на апарат, знаете, като си в кома и дишаш. И се чаках да събудя, обаче тя е била толкова нетърпелива тая жена, толкова много ме обичала, втора майка. И започнала да ме тресе, Добрино, мамо, така ме тресе.
И аз седно, че се телепортирам от тялото си, брати си. Аз не бях в тялото. Когато си в кома, ти не си в тялото. Знаете ли какво стана? Тя много реви и самоли. Ще ви кажа после къде бях. Само както нещо е така, как да го обясни, сега не знам. Бе, като се събудиш, нали преди да се събудиш, малко ти е криво и на такова. И докато дойдеш на себе си. И си някакъв неадекватен. Нали, ако някой те бутни в този момент. Нищо такова става с мен. Седно, че се телепортираме така, мога да го обясня как влизаш в тялото си. И отварям очите и виждам 5 доктора, 5 майки, 5 бащи, много хора виждам. Аз гледаме така замъглено, раздвоено, с фенери ми светят и само вичкат. Обаче много е болезнено, когато влизаш в тялото си, много е, чувстваш една тежест. И когато аз разбрах какво стана, откъде съм се върнал, аз започнах да крещя, не, аз искам там. Само това съм казал, още не познавах Исус. Значи какво се случи? Бях на едно място, където нямах тяло. Понеже аз още не съм умряла. Нямах тяло, мисля, че това беше моята душа. Но аз не можех да видя как изглеждаме нещо. Но там, където бях, небето беше жълто. Жълто, не беше синьо. Беше много спокойно, много така приятно, атмосферата е съвсем различна. Не помниш, че си в операция, че на земята, че майка ти, баща ти, доктор, нищо не помня. Въобще аз седно, че никога не съм била на земята, така се чувствах там и имах чувство за Бог, че аз го познавам от много отдавна. Че аз винаги съм го познала и че аз винаги съм си била там на това място. Може би това е било не рая, ами как му казват, като умрат, като чакални да го чакат, утешават се. Чакални, нещо такова, на такова място. Съм била, не в рая, където чакам. И чувствах се много леко. Бог аз си го познавах, просто сякаш винаги съм била с много леко, няма болест, няма. Така си летях. Имаше дръвчета, зелена тревичка, имаше едно такова като поточе с малки камъни, с вода, такова спокойствие, чуваше птиците как чуроликат, самата вода, тия потоци. Няма болест, няма мъка, няма страдание, просто е уникално там, на това място, където бях. Тук ще отворя една скоба да ви разкажа някои неща. Аз съм първата в моето семейство, в моя род, която повярвала в Исус Христос. Това, което бях обещала на Бог, да му дам всичко, той дойде да си го вземе. Сърцето. Това искаш. Значи, по принцип аз съм купанарка. Влас, турмънски произход. И в нашия род купанарите много обичат да кълнат, обичат да правят магии, обичат да проклинат, занимават се с окултизъм и чародейство. Нали, всички сте запознати с тези неща и това се е правило много време. Те дори са се изкарвали прехраната с това нещо, като са гледали на кафе, на карти, на боб, баяли са, куршум салени и това не е било случайно, което се е случило с мен. С това, което ми се е случило като болест, като страдания. Дори и в Словото го казва, че греховете на нашите родители, прадеди, до 4-то поколение те отиват върху децата. Разбира се, аз не бях виновна за това нещо, трябваше да изтърпя тези неща, обаче Бог видя сърцето ми, Той ме избра. И може да ни повярвате, макар че те обичаха да правите работи, да псуват, да кълнат, много гадно кълнат, ако ви кажа, даже хората казват, дори и турците, купанарската магия е най-силна. Това е бях. Аз съм свидетел. Баба ми е била такава, която е правила за куршуми, жените се забременявали. Тя още бели магии само правила, тя само ги развалила. Черните ги развалила и бели правила. Наистина действаше. Идваха жени, които започваха да забременяват или пък се събираха и много други такива неща, дори се изцеляваха всякакви болести. Баща ми е бил бивш окултист, който също повярва, че
Няма да ви казвам нататък какво се е случило, много проклети и много неща. И благодаря на Бог, че Той все пак си промисли за спасението не само на мен, но и на целия народ. Защото също тая баба, тя се спаси, тя дойде на църква, тя искаше всяка вечер да я чета за Исус. И тя умря спасен. Тя се покая. Тя спря да връща хората, когато идваха да носиха и пари и подаръци към нея. Баща ми, когато станах на 17 години, тръгнах на църква. Малко ще върна назад. Значи става една инфекция в главата ви. Извинявайте, че толкова много. Мисля, че е важно. Как повярвах аз? Аз си бях спомнила, че съм казала на Бог, че аз като се събудих, викам, Господи, нали, аз ти казах, ще дам тетрадки, обувки, всичко, което имам, нали, дрехи. Викам, сега какво ли ще искаш от теб? Тък ми вече ставам 16 на 17, след една година, се учили. Ще ме остави, значи, и заради майка ми, и за баща ми, явно викам и, че са ожени, деца ще имам, да се чу молитвата. И викам да видим какво ще искаш, че сега от мен. Аз така разговарях с Бог. И става така, че аз като се прибирам в къщата, една година правя много гадна инфекция на ухото си. Бях с една чалма на главата. Постоянно гной, кръв, превръзки, болки. И един ден просто не издържах. Много страшни болки. Седно, че с ноша в главата ми и така водят. И аз пещета им оставиха нарочно при една стая сама да бъда. Какви ли успокоителни лекарства ми даваха, нищо ми помагаше. И един ден, като се стоя в леглото, чакам поредната инжекция пеницилин, много боли. И чука на вратата някой, и аз съм и така, с едната ръка тук, че ме боли, а винаги съм моля с другата и така. Така съм се молила всеки малко. И като се моля, някой чука на вратата и викам, викам сигурно сестрата. Пак за поредната инжекция. Стрих с сълзите да не се излагам пред нея. И тя влиза и отваря вратата една жена. 1,80 м висока. Толкова красива жена наглед. На бял, с руса коса, с сини очи, в пижама беше отваря и така. Направо не мога да ви го опиша, още не мога да забравя тая жена. И вика, здравей. С една такава... Аз усетих Святия Дух в нея и викам, Значи, нали той Святия Дух не се вижда, ти го усещаш. Нали? И аз още съм православна, никой не бях чувала за Святия Дух. И когато тая жена отвори вратата, нещо сякаш влезе в стаята. Една светлина видях, паче с духовните ми очи. И спря да му боли ухо. Аз предвидих, много Боже, нали, що му остави да живее, вземи ма да умре, нали? Боли ма много. Така се боли тая жена е по този момент. И тя вика, здрави, Исус ме изпрати. И аз, как така видям, че откъде идваш? И тя вика, Исус ми каза да ти кажа, че много те обича и че всичките въпроси, които ти имаш, са в тая книжка. Тя изкара един нов завет, тия малките сити. И аз станах да си го взема и тя тръгна. На някъде и викам, чакай, Лелче, къде отиваш, как така Исус ти го видява, как така ти е казал. И аз ходя на църква, обаче викам, Исус никой нищо ми казва. И целувам всяка една икона подред. И майка му Дева Мария, и всичките светци викам. И стотинки славям, и са кръсти викам, и молитвата повтарям викам, и се объртя по 3 пъти. Аз си казвам, че аз правя всичко, което се изисква по традиция като един православен вярващ. Правих всичко. И тогава тая жена започва да ми благовества за Исус Христос. И аз се слушах, така. И викам, Лелче, ти някаква брачка ли си, на кафе ли гледаш на карти, защото викам, моята баба гледа на карти и на Бог. Тя взе да се смее. И вика, не, аз вика, не съм брачка,
Мене вика Исус ме изпрати. И аз бях още в недоумение. Знаете, светския ум той не може да възприеме това, което му се говори, ако не е святен. Обаче аз бях толкова свин до кост за този Исус. И тя, когато ми благовести Исус, какво е направил, как е отишъл на кръста, как ми е простил греховете, как Той ме е изкупил, как Той ме е изцелил, и аз направо се влюбих. Влюбих се. Много дете, представете си, на 17 години. И тя ми даде една бележка, написа адреса на една църква в Шумен, точно до Толбуджами, брат Пламен, знаеш, от Шумен. И каза, след като те изпишат, след няколко дни ще изпишат. Откъде знаете това? Аз в началото не можах да реагирам, тя после ми го каза. После сети, като ми го каза, след няколко дни ще изпишат. И аз викам, добре. После викам, тая жена, къде знаеш. И вика, отиваш на тая църква. И стоиш там. И се четеш, вика, Библията. И викам, Лелче, как се казваш? По принцип, аз не забравям така лесно. Тя ми каза едно име, обаче, повярвайте ми, опитвах се после да се го спомня, не успях. Изписват ме след 2 дена, отивам в тая църква и нали, аз очаквах да има икони, да има свещи, да има поп. Трябва да му целуна ръката, расото, нали, да ги го прави, трябва да ме пръсне с малко светена вода. Обаче нямаше, влизам вътре и един бодигард е такъв. Към този какъв е. Се оплаши. Гледам хората наредени е така. И те взеха да ме дърпат, чакат, ме видяха. Здравей, здрасти, мини, чак навътре ме слушаха. Най-навътре. Аз се стресна, викам, кои са тия хора. И гледам, няма икони, няма пастор. Такова имаш един албум. И нали, музикални инструменти. Много се очуди, викам, бай, къде влязах. Тук май дойдох на секта. На секта дойдох, викам. Седнах сега, нещо ми вика, какво правиш тук, аз стая да се тръгваш. Обаче обръщам се, гледам моля грамадния човек на вратата. Много грамадния. И тук имаше една табела. Викам, той ще ме тук къде отивам, ще да ми се скара. Не бърдам. На 17 години, представете си. И вече станаха хората, взеха да пеят и те правят така, и аз правя така, те правят, аз гледах, те правят така. Копирам ги от страх. По едно време гледам, затвориха очите, взеха да се молят на много езици. И те са затворени очи, никой не ме вижда, аз правя тебе. Тъсна какво са моли, тя на българка прилича като китайка говори. Тъсна какво са моли, тя на българка не знам, нещо много ме объркам. И викам да се ходя, нещо ми вика, отивай си, другата страна вика, стой тук, и аз сядам, се покорявам. По едно време всичко свърши, песните, хвалението излиза този пастор и той проповядваше точно в същия ден за Исус Христос, как отишъл на кръст. Като малко агънци. Аз веднага видях една картина, нали така, знаете, децата обичат да фантазират. Агънци. Аз направо взех дерева. Заклано, в кръв, бито, така, и взе да чете от Исаия. Нищо не разбирах, но така се докоснах. И срама вече падна от мен. И той само каза на края на службата, кой иска да приеме Исус? Аз като взех да се опитам от хората, първо излязах там напред, паднах на колени. Никой не ме беше научил. Как ми дойде така аз да изляза и да падна на колени, да приемам Исус. Той сложи ръката на мен, като си моли, почувствах това новорождение и вярвате ли ми, изправих се и казах, Господи, сега разбрах какво искаш от мен. На масата казах, че ще му дам всичко. Сега разбрах. И ще добавя още нещо, понеже в моя род имаше много грехове, много проклятия, много неща и аз се чудих, нали, какво става, защо страда толкова много. След приемането ми на Исус, моите проблеми не свършиха. Само едното нещо свърши, че спрях да ходя в болници. И благодаря на Бога. Спрях да ходя в болници, спрях да пия лекарства, спрях да имам болки. Имах си там нещо от настинка, нали така, някой гной, нещо тече, трябва да спа малко шуми, обаче благодаря на Бога, аз
Вече не страдах като едно опитно зайче там в болницата, да ми чистят, да ми бъркат, да ми пият книжете, стои ли кажа, пи. И в момента, вярвайте, много мразя докторите. Не ги харесвам. Мирише на лекарства, просто не ги харесвам докторите. И съм казала на Бог така: Господи, аз в болница няма да стъпя. Ако искаш, изцели ме. Ти знаеш, че мен ме е страх от доктори. Ако искаш, вземи го. Преди повече от 15 години отидах пак на лекар, пак нещо ми стана на ухото и ми направиха рентген и ми казаха: жена, ти трябва да се оперираш, ти ще умреш. Викам: колко време ми остава? 5 години. Викам: разбирам, ама аз викам, не харесвам някой да ме пипа, да ме чувърка, да ме реже тук и там. Викам: помръзна ми от вас, доктор. Отивам се, викам, въобще не ми пука. Прибрах се вкъщи, започнах да плача и викам: Господи, защо не ме взема тогава съм и сега, викам, като имам дете? Защо, викам, ме остави да порасна толкова, сега да страдам, викам, и дете ли, викам, сираче да оставя. И ето, тогава съм била към, нямах 30, бях казала на мъжа ми, доктора каза, той не обърна внимание на това, което каза. И тогава бях, нямах 30, отидах втори път, доктора каза: подобрила си се малко, бе, как става тая работа? Ми викам: аз съм вярваща. Вика: то има някакво подобрение, вика, не е ваш кът за операция, вика, ще изпиша, вика, един антибиотик и едни капки. Викам: става на Исус. Той каза: какво? На Исус Христос. Вика, да, разбрах. Докторите са малко скептични по принцип към Бог. И, значи, нали са 15 години, в момента съм на 40. И единствено Бог ме крепи, Бог ме държи, аз да съм добре. И поради тези грехове, които бяха направени в моя род. Между другото, да ви кажа нещо, баща ми е дал обещание. Той е бил окултист. Имаме връзка с неща, окултни неща. И е дал обещание, че аз ще бъда следващата поклонничка. И че на него това, което му е било дадено в богатство, той беше много богат баща. Имаше много пари, имаше страшно много приятели, страшно много връзки и бизнес. И аз съм била като обещание след него, това, което той има, аз да бъда пренесена в поклонение. Дори той ме учеше, като бях много малка, да чета някакви книги за окултизъм, да повтарям това. Даже ми слагаше една свещ. И ми вика: гледай свеща и я цепи на 2. И представете си, това съм на 9 години. Майка ми идва при мен и вика на ухото: гледай там, защо ме не дей да цепиш нищо. И аз казвам: добре, и аз стоя така. И баща ми идва и аз хоп, правя се, че гледам, нали? И той вика: цепи ли са свеща? Викам: да, тати, като гледам, пък аз събирам очите тук. Направо на 2 я виждам. Да. Нали? После ми даваше някакви картончета, някакви неща и вика: това повтаря и това го прави. И майка ми пак идва и нищо няма да правиш, нищо няма да повтаряш. Кажи му: да, направих. Аз вярвам, че тая жена, която е била майка ми, Бог е говорил чрез нея да не правя тези неща, които искал моя баща. И именно, вижте, аз бях обещана на Сатана, да го кажа. Няма малки деца. Добре. Да бъда следващия поклонник след баща. Обаче Бог ме избра да бъда пък негов поклонник. Знаете ли какво стана с баща ми? В момента, в който аз повярвах в Бог, отиват на една нива да работят, да копаят лози там, да изкарат някой друг лев. И той се поля с една кофа вода. Беше много грамаден, много здрав такъв. Няма такъв мъж тук, просто да го покажа кой. Много грамаден, той беше такъв спортист. И се заля с една копа студена вода и вечерта каза на майка ми: боли ме ръката. Докато спи сутринта, се сванал и кръка, и цялата му страна тук ляво почна.
И аз пък точно тогава от тях започна да ходя на църква, обаче се крие. Вяра в Бог. И минаха още 2 дни, той се свана и от тук цялото лице и цялото му тяло парализира се човек. И отивам на църква, връщам се, той разбира, че аз съм вярваща и представете си, той няма сила и така са мръдни. Майка ми му дава цигарата да пуши, аз му я държа така в ръката, да пие вода. Така седи. Обаче, как става тъй като идвам, вика, откъде идваш? Гледа само очите е бърда, целият парализира. Обаче чух от пастора, че не трябва да лъжа и казвам от църква. И гледам надолу. И той вземе една чиния. Представете си, той парализира. Обаче откъде има тая сила да хване тая чиния и мята. И аз само залягам. Чинията направо и те през главата минава. И викам на майка ми, майко, той викам, нали целият парализ е имал, пък викам чинията взе и фърли. Тя вика, тъй ли? Викам, да. Откъде викам да с ръка как я вдига? Това е, знаете кой го прави. И още малко свършвам. Не се притеснявам. Като бягам вкъщи, имах тая вечер мисъл да изляза и да говоря нещо. Обаче колко направи в друга посока, другия път ще говоря за това нещо. Върху Римляни от 13 глава. И става така, че баща ми е болен, така, аз отивам на църква, той ми забранява, вика, няма ходиш там на тая църква, викам, добре, тати. И викам, нали, има служба, ще излизам, тогава отива при брат Офи. Бойко, брат, нали? Бойко, Офи, нали? В ромската църква. Където имаш църква, аз сряда, петък, неделя, събота, 4 дена, 8 се бях от църква. Идвам от църква, баща ми пак вика, откъде идваш? И сега отвътре Святия Дух ми говори, трябва да кажеш. Знам, че може да метни пак някоя чиния и се оглеждам в коя страна съм, къде да бягам. И викам от църква. Добре, викам, мах се от тук. И излизам, викам, благодаря ти, Господи, че няма да лъжиш тази мисъл. И така, моя баща беше 2 години, 3 години, аз станах вече 18, 19, той налегло. Докторите казаха, че ще умре. Аз отивам на църква, нося вкъщи, вярваш да се моля за него, той ги псува, сатанисти, вика, сектанти, вика, и ги гони. Нали, малко ще се прете. И един ден идвам от църква и баща ми вика, Доби, къде е, вика, твоята църква? И аз направо така се радвам. Викам, тук е наблизо, викам, при брат Офи, в махалата, пък ние живеем там. Обаче той не може да ходи. Извикайте, вика, едно с майка ти, вика, и ме закарайте, вика, на църква. И аз викам едно такси и го фащам и той е много слаб стана, слаб, от голям мъж, грамаден е като и момченце е там. Толкова дребен, 50 кг стана, от 90 кг. И майка ми го фана от тук, аз от тук и го тътрим. Обаче той е много горделив мъж, боли го, стиска зъби така. Плач само сълзите, обаче звук не издава. Много е горделив. Биеше хората, трепи някакъв такъв, нали, пияч. И ние го караме с таксито на църквата. Църквата е на 20 метра от нашата къща, апартамента. Обаче не мога да върви, боли го при всяко едно движение. И накрая по един бейн го издигаме църквата на Офи, така се качваш нагоре стъпалата. Стиска зъби, сълзите тикат, обаче не издава звук. И го слагаме на един стол, обаче краката направо ги влачаме. Тъй той не може да ги влачим, ги краката подърпат. И накрая видяха на едни брати от църквата, дойдоха да помагат, сложиха го на стола да седни, той много плаче, боли. Всичко го боли. И тъй седи, и тъй единия трябва да го подпира така. И аз започнах хвалението, когато започнаха да пеят всички там, нали, брата Офи, и аз си пея, за мен това беше нещо нормално, нали, да хваля Бога и да се моля и да благодаря и плача, нали, от радост, че баща ми дойде в църква. Това беше нещо голямо за мен, баща ми да дойде в църква. И по едно време отварям си очите и гледам моя баща си е дигнал двете ръце. Говорим сериозно. Както той седи, той парализиран като един чувал. По едно време той вдигна така ръцете баща ми.
И аз така започна да се радвам, да хваля Бога. Викам, о, благодаря ти, Господи, слава на тебе, ти си милостив. Викам, благодаря ти, че няма да му оставиш сирачи и че баща ми няма да умре. Така казва, че той ще умре. И какво става? Моя баща след една седмица става от леглото, сяда на леглото, започва да върви с една пръчка и един бастон му направи. Неговия брат да отива сам на тоалет. Оттам започна да излиза навънка до комшиите да. Оттам започна да отива в църквата вече сам моя баща и оттам започна вече да бяга. След това отива при доктора, дед му каза, че ще умира и доктора като го видя, те вика, ти ли си? Аз съм, вика, не ми казва, ще умра. Това вика ти разкажа Бог какво направи с мен. И става така, че това семейство, доктора, който каза, че баща ми ще умре, и те повярваха в Бога. И след това баща ми вече започна да работи. Бог до някъде го промени, защото знаете, че промяната е процес. За един ден не се промениш. Има даже една поговорка, вълкът косната си мени, но нрава ни. И той се стараеше да бъде добър, да се променя, да така. И стана много ревностен в Бога. Даже беше се фанатизирал малко. Но пак е по-добре, защото вместо да чете там неговите неща за Сатана, той започна да чете Библията, даже за една година не четеше по няколко пъти Библията. Затваряше се. Нали, не искаше вече Сатана, не искаше други работи. И чак започна и с мен вече да спори, така трябва да правиш, така ще слушаш. И викам, добре, тате, те ще бе. Тук Библията те казва, обаче я четях словото и викам, той къде го пише? Един път ми вика, като удари един шамар, те ще го пише. Това беше накратко, благодаря на Бог, че Той ми избави, Той ми изкупи. Да, плати голяма цена. Аз съм дете на бивши магиосници, чародеи, окултисти и какви ли не. И трябваше да умра. И знаете ли, моят живот не е лесен. И имам много трудности. Но Словото казва, че ние трябва да страдаме. И Словото казва, че на когото му е дадено повече като дар, той повече страда, от него се изисква повече. И не можем да кажем на Бог, защо си ми направил така, или пък защо не съм като он, или защо страдам така. Каквото поиска Господ, това трябва да приемаме. Ще ви дам един пример за апостол Павел. Той беше много ревностен християнин и той страдаше най-много от всички апостоли. Бог му го казва, нали? И така, че и с нас е така, с изпитанията, с трудности и с страданията, и да знаете, че някой ден това ще има край. И то е за цел. Много е лесно човек, когато е добре, да хвали Бога. Точно когато не съм добре, тогава като хваля Бога, виждам каква е разлика. А като съм добре и пея, нали, знаете ли коя е песен? Господи, ти отвори в мен, халелуя, очите на моето сърце, нали, защото ми е много добре. Обаче, като не ти е добре, и хвалиш Бога, и пееш, точно тогава е благословението. Точно. Като ти е добре, всеки може. Аз познавам такива хора, когато са добре и казват слава на Бога, алелуя, и са много радостни и четат Библията, обаче когато има проблеми, абсолютно не прославят Бога и нито Библия четат и въобще даже от църква познавам такива хора. И това беше накратко моето свидетелство. Бог да ви благослови. Тебе, Господи, благослови. Помазанието. Дава сила, Господи. Спря ли го? Чакай, да снимам оператора.